Румен Радев е петия български президент след обработването на протоколите от всички секционни избирателни комисии в страната. Той е спечелил 59,37% от гласовете на избирателите, а неговият опонент Цецка Цачева малко над 36%. 4,47% пък не са подкрепили никого. Победа за целия български народ, защото днес демокрацията победи апатията и най-вече страха. Нека уважим волята на българския народ. Благодаря ви. Румен Радев е роден на 18 юни 1963 година в Димитровград. Завършва със златен медал математическата гимназия в Хасково, а след това се дипломира във Висшето народно военно-въздушно училище Георги Бенковски като първенец на випуска. През 2003 година завършва с отличен успех военно-въздушен колеж Максуел в САЩ. Румен Радев става командир на българските военно-въздушни сили през 2014 година и заема длъжността до 2016, когато е освободен и се включва в кандидат-президентската кампания.